Знаете ли, че едно от най-големите цунамита в света се е извисявало на 84 метра? Ивиците на всяка една зебра са различни. Устата на морската звезда се намира на коремчето й, а най-големите листа, тези на водните лилии, понякога достигат метър и половина в диаметър. Тези и много други любопитни неща, като малко известния факт, че пясъкът може да бъде бял, червен, черен и дори зелен, ви очакват в трите медено-сладки енциклопедии на издателство Егмont България «Земята, природата и животните». С тях Мечо Пух и приятелите му от Голямата гора ще отговорят весело, простичко и ясно на въпросите на всеки малък любопитко и ще пробудят ненаситния откривател в него. Защото едва ли има дете, което не се вълнува от магията на заобикалящия го свят, което не иска да опознае дивите животни и да посвети най-невероятните кътчета на Земята. Трите енциклопедии от поредицата медено-сладки енциклопедии «Земята, природата и животните» са предназначени за деца в предучилищна възраст. Многобройните факти и информация в трите книги са поднесени леко и закачливо, което спомага за по-лесното възприемане на информацията. Симпатичните герои ще преведат малките изследователи през всички раздели на енциклопедиите и ще им представят заобикалящия ги свят така, че децата да могат лесно да разпознаят сходствата и различията между тях. Всяка глава представлява стъпка към невероятни открития. Трите луксозни издания от поредицата медено-сладки енциклопедии са голям формат и с твърда подвързия. Те са изпълнени не само с страхотни фотографии от всички краища на света и увлекателни текстове, пълни с удивителна информация, но и с чудесни рисунки на любимите герои от Голямата гора, създадени от художниците на Дисни. А съвсем отскоро от пъстрите страници на обикновената енциклопедия «Земята» вече надничат и десетки удивителни нови илюстрации, които Мечо Пух, Тигъра и останалите приятели от веселата им компания тръпнат от нетърпение да покажат на малките читатели. Медено-сладките енциклопедии на Дисни, Любознание и Егмont България ще преведат мълчуганите и с едно вълнуващо и изключително забавно приключение по всички континенти на Земята и дори в космоса. Ще им разкажат как живеят хората в Австралия, дали на пингвините им е студено, къде трупат запаси катеричките и колко далече всъщност Луната. Всичко това и още много, много повече очаква децата в медено-сладките енциклопедии «Земята, животните и природата». По случай първия учебен ден, продължение на цял месец, уебсайтът на Егмont България ще предлага на читателите 20% отстъпка при поръчка на образователни книги. Елате на www.egmontbulgaria.com и зарадвайте ваш близък, настоящ или бъдещ ученик.